Очаква се в 11 часа днес второто служебно правителство на Димитър Главчев да се закълне в Народното събрание, след като по-рано днес президентът Румен Радев подписа указа за назначаването му. Ще намалят ли напрежението преди изборите на 27 октомври трите промени на министрите в кабинета Главчев 2? Всичко това ще разговаряме сега с нашият гост Георги Киряков. Очакваме към нас да се присъедини професор Румяна Корова. Здравейте, господин Киряков. Здравейте. Добро утро. Радваме се, че сте при нас. Кажете сега, тези три промени очаквани ли бяха, като че ли всички се фокусирахме върху Министерството на вътрешните работи и там рокада има. Но наистина ли е рокада или просто едно име е сменено с друго? За вътрешното министерство питате. Да. Разбира се, дали ще се каза Калин Стоянов или Стоян Калинов, няма никакво значение, ако той е плод на някакви договорки между политически играчи, които все пак ще участват в изборите. Това, разбира се, ще породи съмнение у някои политически субекти за възможно манипулиране на вота. Ще им даде повод да кажат, че вот е нечестен. Ще бъде ползвано в предизборната кампания тази риторика и ще се опитват да извличат, естествено, електорални дивиденти от това нещо. А вие очаквате ли Калин Стоянов да приеме предложението на господин Пеевски за листи? Напълно е възможно. Вече не се очудвам от нищо, що се отнася до българските политици. Въпреки, че Калин Стоянов е полицай, който вероятно ще бъде един от поредните набедени за политици или поне спуснати заради известността си в политическото пространство. Що ще играе роля на политик, а всъщност ще остане в амплуато си на полицай. Сега колегите показват сменените министри, т.е. новите предложени министри от Димитър Главчев. До каква степен е добре това, че имаме човек от системата, отново начело на МВР, Атанас Силков? Но интересното, което беше вчера и това, което каза Димитър Главчев, е, че са търсили професионалист, не политическо лице и че пошегува се той, но доколко шега, не знам сега, каза няма кой. В полицията и в армията за министри трябва да бъдат назначавани граждански лица, не професионалисти. Защото трябва да се упражнява някакъв граждански контрол върху тези силови структури. Да се дърпат хора от професионалисти е дълбоко погрешно, що се отнася до тези силови министерства. А това с мотив е направено да бъде той равно отдалечен от партиите или да не е политическо лице, както каза Димитър Главчев? Може да е всякакво лице. Пак казвам, може да е гражданско лице. Дори един обикновен юрист, който добре познава българското законодателство, би бил добър вътрешен министър. Защото той знае къде да пипне в тази специфична система, за да не се случват такива неща, които Калин Стоянов преди седмица-две се опита да направи. Да изкарва на протест уж спонтанен полицай с оръжие пред президентството. Това е проблема с професионализма на министрите на вътрешните работи. И не случайно има политическо ръководство в лицето на министъра и кабинета му и професионално ръководство в лицето на главния секретар. Смесването на тези неща е дълбоко погрешно и проблем за демокрацията във всяка една държава. България съвсем, защото ние все още имаме неукрепнала демокрация, неукрепнали демократични институции. И да се пуска, да се дава възможността на човек, на хора от системата, както те ги наричат, понеже я познавали, възможността да правят такива демонстрации на сила, е, разбирате, не помага по никакъв начин нито на изборния процес, нито на задълбочаване на влизането на България и на българското общество в едни демократични коловози, нормални демократични коловози. А това, което още каза вчера господин Главчев, че промените са съгласувани с президента. Имахме разговори. Това какво ни казва, че отново диалогът между Дондуков 1 и Дондуков 2 е възстановен след напрежението около поста за посланик в Украина, около това кой да бъде външен министър? Няма да бъде възстановен този диалог. Това е временно примирие, което ще избухне в един момент отново по някакъв повод. Президента винаги, като институционален играч, като играч, който търси дългосрочна перспектива за собственото си политическа реализация и продължаване на политическите си амбиции в бъдеще, ще търси конфронтация с политическите партии на терен. Защото тази конфронтация на него му носи нещо.
носи му някаква политическа тежест, носи му някакви дивиденти. В този ред на мисли ще продължат ли критиките към кабинета Главчев, защото президента беше критичен към този кабинет, като каза, че има употреба на служебната власт. С този кабинет говореше за зависимости. Президента дълготрайно ще бъде критичен към политическите партии. И понеже служебният кабинет е в някаква степен плотна договорка между няколко политически партии, поне аз това виждам. А той няма вече възможността да назначава целия служебен кабинет. Той няма как да не влиза в такава конфронтация. И при нова неспособност на политическите партии да излъчат нормално управление и мнозинство в следващия парламент, той пак ще критикува тези партии. Пак казвам, това е позиционна война, която в момента е в така етап на някакво временно примирие. Виждаме, че за поста външен министър, за който президента много настояваше предишния кабинет на Главче да бъде той сега, е този човек. Тоест, това е част от компромис. Приемаме външния министър да е в някакъв смисъл, макар и недоказуем човек на президента, срещу това президента да приеме сега по-добре ли е този вариант, в който пак с човек, който е подкрепен от един или два политически субекти. По-добър ли е този вариант, в който Димитър Главчев няма да съвместява двете позиции и на премиер, и на външен министър, и вече имаме нов външен министър Иван Кондов. Той сам си призна, че е било външната сложно. Политика от служебен кабинет не трябва да бъде променена, каквото и да се случва. Външната политика е приоритет на Народното събрание от една страна, т.е. на мнозинството в Народното събрание и в известна степен на президентството, доколкото назначават дипломати, т.е. издава указите за назначаване на дипломати. Но пак дипломатите се посочват от външно министерство с съгласието на партиите, които участват в някакво мнозинство. В момента такова мнозинство няма. Затова външната политика трябва да следва принципите и ценностите, които са наложени през годините от редовни кабинети. И тук не трябва да има по никакъв начин намеса, на който иде силов играч. Дали ще е президент, дали ще е председател на Народното събрание или там мнозинство в Народното събрание, дали ще е Министерски съвет. А изненада ли ви смяната в Министерство на транспорт? Такава смяна имаше и при кабинета, който представи госпожа Кожарева, но пък сега като че ли от този министър, който направи доста въздушната линейка, която е новите немски вагони, които пристигнаха локомотивите и той си тръгва и от политиката като цяло, дали е негово решение или отново това, което чухме и вчера за политически намеквания. Предстои да видим дали прокуратурата ще се задейства срещу бившия министър на транспорта, господин Гвоздейков. Ако се задейства по някакъв повод, означава, че причината е била нещо, което той е взел като решение, докато е бил министър на транспорта. Такива са слуховете и е възможно това да се случи. От политическа гледна точка обаче, когато четем новина, че пътници са теглили или бутали влак, не виждам как министър на транспорта може да остане на този пост. Когато четем новини, че влак се запалил или влак излязъл от релсите, няма как този министър да остане на този пост. Да коментираме малко по-късно и ние в предаването проблемите в БДЖ, но с тези смени, господин Киряков, които бяха направени на тези трима министри, разсеяха ли се по някакъв начин съмненията за зависимости в този кабинет? Не се разсеяха по никакъв начин съмненията за зависимости на служебния кабинет на Димитър Главчев от определени политически играчи. Много ясно беше казано и продължава да се казва, че Димитър Главчев е по някакъв начин дължи кариерата си, дължи всичко в политиката на политическа партия ГЕРБ и лично на бившия премиер Бойко Борисов. Така че тези съмнения няма да бъдат разсеяни. Пак казвам, понеже няма да бъдат разсеяни тези съмнения, те ще се употребят по време на политическата, на предизборната кампания от някои политически сили за извличане на електорални и политически дивиденти. Да, обаче не са ли виновни политиците за тази ситуация? Думите няма кой. Така се случи, няма кой да бъде премиер. Господин Главчев каза, ми тогава аз пак трябва да поема управлението. Да ви кажа, пак няколко политически фигури, няколко лидери партийни направиха всичко възможно изборът на президента от домовата книга да се сведе до един, максимум двама души, които вече в медиите и навсякъде се знае чии назначения са. Дали ще са на господин Борисов, дали ще са на господин Пеевски, няма значение. Въпросът е, че назначенията са на тези фигури, които са в домовата книга, са свързани с тези две политически сили, защото в последните 12 години
Особено партия ГЕРБ назначаваше масово по всички институции хора, в този смисъл, които са лоялни на партията. Господин Киряков, ще се мисли ли допълнително за назначаването на следващите хора, които ще бъдат на тези позиции, които влизат във възможността да избира президента за премиер? Зависи от мнозинствата в парламента. Тези позиции се назначават и се определят от мнозинства в парламента. Ако няма такива мнозинства, няма да бъдат назначавани хора. Сегашните титуляри на същите позиции, които са изтекли мандати, има проблем с законодателството, проблем е изобщо от политическа гледна точка, са назначавани пак от мнозинства, които са били доминирани от партия ГЕРБ, пак казвам. А такива мнозинства ще има ли как да бъдат намерени? Какво очаквате? Ето на 27 октомври отново ще отидем до урните да гласуваме. Да не се случи това, което каза и президента. Ами вие отново пак ще сте същите, които ще дойдете при мен. Със сигурност няма да стане събирането на мнозинство с търсене на хора от по кръстовища, както на времето господин Борисов често се хваля, че е намерил еди кой си на еди какво си кръстовище някъде си по пътищата на България. Със сигурност няма да стане по този начин. Трябва да стане със сериозен диалог, със сериозен компромис от много, от няколко политически сили. Кои са тези политически сили, които трябва да направят зависи компромис? Зависи от разпределението на мандатите в следващия парламент. Ама пак може да чакаме изборите или преди изборите да има коалиция преди изборите. Защо винаги имайки правим след избор на коалиция? За това как ще бъдат разпределени мандатите, колко партии ще влязат, с каква тежест ще бъдат всяка една от тези партии, е малко вероятно сега да мога да направя някаква прогноза, кои ще бъдат участниците в такова мнозинство и в така възможна коалиция или не коалиция. Но текат ли според вас и в момента някакви разговори между партиите, господин Киряков, за възможности за коалиция? Ето вече е ясно. Кога отиваме на избори? Професор Коварова вече е при нас. Здравейте! Може ли и в момента да има такива разговори? Нека или да дадем не смятате? Думата, моля ви, на професор. Добре, професор е към добре, вас. Да, има ли според вас някакви разговори в момента към между партиите за възможна коалиция в следващия парламент? Не мисля, че в момента има разговори. Те, по принцип, партиите в парламента са силно опортунистични. Значи, те действат според ситуацията и не само разчитат, но предполагам, че и реално оценяват, че след два месеца ситуацията може да е коренно различна, включително и резултатите от изборите. Така че от тази гледна точка, особено пък като говорим за Движението за права и свободи, което със сигурност е някакъв ключов фактор при определяне на обстановката, на ситуацията от една страна, и второ, виждате, все пак не е напълно ясно какъв ще бъде ефектът от това събиране на много формации в ляво. Говори се, че и президента там ще подкрепи и така нататък. Сега моята преценка е, че там едва ли ще има някакъв особен ръст, но все пак със сигурност ръст ще има, защото всяка една от тези формации сама имаше подкрепа. Така че, какво да ви кажа, в тази ситуация мисля, че всеки един политик се надява на своя късмет, вместо да прави някакъв вид стратегическо планиране за своята позиция. Кажете, професоре, вашия прочит за кабинета Главчев 2 и за рукарата в Министерството на вътрешните работи Атанас Илков, може ли да свали това политическо напрежение, за което се говориш? Ами аз мисля, че имам доста партии, които се възползват от политическото напрежение, свързано с Министерството на вътрешните работи. Затова почти съм убедена, че когото и да бяха сложили, политическото напрежение ще продължава да се подклажда. С други думи, ако зависи от участниците в предизборния дебат, политическото напрежение във връзка с Министерството на вътрешни работи няма да отслабне. Въпросът е как ще реагират хората на това продължаващо настояване. Все пак мисля, че човека, който в момента е, нали, да го кажем, назначен, защото той не е избран, той е назначен с указ на президента, мисля, че той е свързан с президентството. С други думи, поне от страна на институцията като президентство, не очаквам да има някакъв вид остра атака срещу
тази персона. Той Главчев каза, ние сме ги обсъдили имената с президента, така, имаме съгласие. Така, нали, те казват и че биографично, а той има връзка с... Вече започнаха да се търсят тези връзки, да. Да, да. С, така че партии. От тази гледна точка, нали, атаките от страна на Продължаваме промяната ще продължат. Предполагам сега, честно казано, не съм се задълбочавала, но предполагам, че и други парламентарно представени партии ще атакуват бъдещия, защото той все още не е, нали, министър на вътрешните работи. А сега вече, ако излезат някакви тежки компромати, знаете, че Главчев ще потърси смяна. Нали, той това готовността си да направи смяна в състава да на Министерския кабинета. Съвет, точно така, той я показа и по това всъщност служебните кабинети, излъчени по новата конституционна процедура, радикално се различават от служебните кабинети, излъчени от президента по предишната. Защо? Защото вижте, президентът, така да кажем, неговия авторитет продължава и след двата месеца или трите месеца, или колкото там месеца функционира служебния кабинет. Затова той не може да си позволи толкова бързи радикални смени, каквито един министър-председател, иначе, който знае, че е за ограничен период, си позволява. Така че и това има значение. Сега, доколко има значение и това, което вчера постави президента, още с представянето на този кабинет, именно усилията да бъдат насочени и към еврозоната. Господин Киряков. Беше приет закона за еврото. Не знам, би трябвало да има последователна политика от страна на Министерството на финансите и на Министерския съвет като цяло по отношение на приемането. Приемането на еврото е включено в договорите, които България е сключила с Европейския съюз. Там няма особена драма и не би трябвало да има особена драма. България, рано или късно, в зависимост от подготовеността си... Да, въпросът е колко ще се отдалечим от тази дата, която непрекъснато коментираме. И всякакви коментатори, наблюдатели на икономическите и финансовите процеси, че ще се забави този процес заради политическата криза, която е в страната. Защото няма сигурност у пазарите, няма сигурност у Европейската централна банка, няма сигурност у европейските ни партньори. Да, не забравяме, че има още малко България ще успее време да се справи с гладкото и плавно приемане на европейската валута. Да не забравяме, че има още малко време и да излучим еврокомисар. Също така остава, че вече 4 дни остават. Правителството би трябвало да реши този проблем и ще има битка и там за това, кой да бъде назначен за еврокомисар, български еврокомисар, защото това винаги е било такава много приятна позиция за всеки български политик, който има желание да се развива в Европа. И ето вижте, днеска Главчев ще разговаря с политическите формации не, на тази така тема. Да кажем. Първо, аз не съм убедена, че точно правителството ще решава кой да бъде номиниран за еврокомисар. Със сигурност това ще стане в дебат с парламента и защото съм в, нали, втория момент, който е, в никакъв случай това не е само удобна позиция, защото знаеме, при всяка номинация има поне по двама или трима кандидати, които Европейския парламент да изслуша. Отстрелва или по-скоро в край на краища прави тяхното избиране невъзможно, което слага радикално край на не само на политическа кариера, въобще на публична позиция на тези хора. Защото тук не става дума само за политиката, става дума за бизнес, става дума въобще за всякакви. Така че трябва много внимателно да се номира и предполагам, че България се научила урока след Румяна Желева. Нали, там тази ситуация. Що се отнася до еврото, ясно е, че първо няма правителствени, значи няма критерии, които ние не сме изпълнили, свързани с наличието или неналичие на редовен кабинет. По-скоро големия проблем е инфлацията, защото точно това така е критерия, на който ние не сме отговорили. И ако има някакъв вид политическа воля за отлагане на членството, тогава вече нещата ще станат сложни. А иначе е ясно, че при един много амбициозен кабинет ще се потърси влизане в еврото в средата на следващата година. Реалистичният срок, който всички, дори нали, тези агенции, които правят прогнози и рейтинги и така нататък, определят е 26-та година, януари месец. Началото, да. Така, той някак си е по-логично с новия бюджет направо да си влезе. Е, така, да, значи смисълто. То със сигурност е поредното отлагане, но то не е, така да кажа, това отлагане беше ясно още по времето на кабинета Денков. Нали, това трябва да стане ясно и то не е, разбира се, по времето на кабинета Денков, кабинета беше казал, че нали, с много политическа воля може да го направи юни месец. Да поискаме отново да бъде... Юни месец, да
Точно така, да направим това искане за... Контингентния доклад. Точно така. Кажете ми обаче, започна ли според вас политическата кампания? Защото като че ли вече партиите са в кампания, не е започнала официално, но виждаме обстрел от това кой министър с кого е свързан, ни черни списъци, законопроекти, които бяха приети ударно, на коляно, бързо, може би с цел септември-октомври, отиваме на избори, дайте да си направим реклама. Партиите са в перманентна кампания поне от 2 години, откакто се провеждат постоянно предсрочни избори в някакви времеви интервали от няколко месеца. Виждайки невъзможността да се състави редовно правителство и да се направи някакво мнозинство парламентарно, всяка партия си прави сметка, че може да започне някаква форма на кампания. Тя е предизборна кампания. И започва да насочва някакви послания към някакви електорати. Били те техни в кавички или по-широки електорати. Твърдите електорати, на които най-често отговор на въпроса ви е ясен. Да, партията са в кампания още по време на парламента, когато заседаваше, когато се търсеше формула за съставяне на мнозинство и за създаване на редовен кабинет. Доколко обаче раздробяването на следващия парламент, раздробяването, визирам това, че влизането на още нови проекти, виждате сега, Виктория Василева заяви, че със свой проект има смисъл, който иска да участва в следващият парламент. Доколко това раздробяване в следващия парламент може да направи още по-сложна и трудна задачата за съставяне на правителство, професоре? Вижте, за да има ефективно съставяне на правителство, под ефективно разбирам не някакво такова преходно експертно правителство, което просто да подготви стабилно 6 месеца държавата и да управлява 6 или 8 месеца, за да може да отидем към следващите предсрочни избори. Стабилно правителство, което да има реалистична цел пълен мандат. За да има такова нещо, стабилността изисква и не е толкова, не зависи толкова от това дали е фрагментирано или не, а изисква в така е в демократичната теория, двублоковост. За други думи, да има много ясно разграничение на едни, които управляват, и други, които са абсолютно легитимен конкурент за това управление. В България двублоковостта се разпадна в момента, в който левицата престана да бъде влиятелна политическа, престана да бъде втората политическа сила. Но паралелно с това, разбира се, в рамките на на цяла Европа, и не само на цяла Европа, а всъщност със световен феномен е това, появата на тъй наречените популистки партии, които ние ги наричаме популистки и присъединяваме към тях, разбира се, едни, които са радикално леви и други, които са радикално десни. Виждате какво става в момента в Германия. Нали, след този инцидент в Солинген, трупат подкрепа не само радикално дясната алтернатива за Германия, но и проруската на Ваденкнехт. Така че всъщност България има тези два проблема. Ако лагера на тъй наречените популистски партии, които реално погледнато нямат профил и не биха могли да бъдат възприети като системни, това е много важно, ако лагерът на тези антисистемни партии нарасне, защото в България всички са популисти, нали? Но ако тези радикални популистки партии, техния лагер нарасне, тогава ясно е, че няма да има шанс за формиране на двублоково правителство и трябва да разчитаме на отговорността и да го кажем така, стратегическия компромис пак на системните партии. Пак да се стърси подкрепата от някоя от малките партии. Ако обаче този лагер не нараства, а намалява, тогава трябва да разчитаме на вразумяването на левицата, нали, която в момента дава някакви заявки, че ще престане да се прави на консервативна, да го кажем, политическа партия, ще приеме някакъв по-нормален социал-демократическа, някаква по-нормална социал-демократическа програма. Така че виждате, че дори когато мислим дали ще има служебен кабинет или някакъв вид устойчиво правителство, всъщност пак сме изправени пред един голям въпрос, какъв ще бъде резултатът от тези избори.
избори, дали българските избиратели, така, така се казва, ще действат с емоционално, афективно, защото е ясно, че всички сме афектирани от тази... И, нали, когато действаш афективно, може би действаш и рационално. Финално, кажете ни и двамата, очаквате ли по-висока избирателна активност и може би интригата ДПС как ще се яви? Ще има ли ДПС 1, ДПС 2? Какви квадратчета ще имат като опция избиратели? В момента административният процес за ДПС е блокиран заради наличието на съпредседателство и заради необходимостта от подписите и на двамата за входиране на каквито идеи документи легитимни, легални. В този ред на мисли съм почти убеден, защото няма технологично време, че ще се явят две формации под някаква форма извън абревиатурата ДПС. Партии и мандатоносители. Напълно възможно. Аз, примерно, предполагам, че господин Пеевски ще си избере някакви две партии, ще направи коалиция, която се казва Ново начало, примерно. И господин Доган ще вземе, примерно, някаква стара такава регистрация НДПС или някакъв такъв тип формация, която е лежи на трупчета някъде и ще се яви с лицето си. Така или иначе той ще бъде вероятно водач на листа някъде, както заявиха негови привърженици. Ще се появи с лицето си, за да привлича електорат, свързан с тази партия през годините, свързан с тази партия. Да кажем, че може би със снимката си ще се яви, защото видяхме, че нали, видеото не беше много впечатляващо. Но тук искам да кажа, че се надявам и всъщност имам основания да твърдя, че Корман Исмаилов в никакъв случай няма да приеме. И факта, че има такъв... Не само, че има конфликт, но че този конфликт разкрива основният порок в функционирането на ДПС, може би ще даде шанс на една формация, като формацията на Корман Исмаилов, която, знаете, беше създадена от основатели на ДПС. Защото въпросът дали Ахмед Доган е основател и какъв тип основател, нали, той непрекъснато съществува, дали явно или латентно в ДПС, той съществува. Така че аз съм напълно убедена, че шанс ще има една трета формация, която е свързана с ДПС. Сега колко това мое убеждение, нали, предстои да разберем, твърди от реалността, не знам. Но що се отнася до другите две крила, нали, тук е ясно, че предизборно атаките срещу ДПС на Доган ще продължат и там ключови спонсори на избирателния електоралния процес ще бъдат ударени доста жестоко. И второто нещо, което е в край на краища спора между тях ще стигне до съда. И тук на мен ми е много интересно колко силен ще бъде пък Делян Пеевски в съдебната си система. Така че, вижте, това е с много неизвестни. Ясно е, че варианта в последно да се явят и тези две крила в сегашното ДПС с подкрепата на други партии, той винаги стои. Според мен той ще бъде със сигурност гарантиран и дори бих казала, че до последния ден те ще опитат да получат и съдебно решение, но едновременно с това ще имат подготвено това, нали, да, знаете, план Б. Регистрацията, която е с необходимия брой гласове, подписи. Подписи и съответно с партиите, мандатоносители. За мен е важно обаче и партиите, останалите, да си направят сметка и да се опитат да влязат в тези региони, в които до сега ДПС беше хегемон. Няма ще как бъде да интересно. Да, ще надявам се да го направят. Ще видим какви ще бъдат процесите и по време на тази политическа кампания.